Куча ми кажеш, баби? Куча ми кажеш, ма писе? Чакай да го фанам. Чакай да го фанам. Пигменинкото момиченце. Боч. Кой има едно котенце тук? Кой има едно писанче? Едно писи. Какво баба ще ми кажеш? Ти какво ще ми прикажеш? Приказки? Приказчица ли ще ми кажеш, баба? За червената шапчица. Баба ще я опите една червена шапчица. И ти си бяла хубавица. Чакай да го фанам. Вот. Ау. Сега баба ще я забива вече. Ай, стига толкова.